метростанция Панчо Владигеров. Метростанцията е част от интермодален транспортен хъб, който включва метро, ЖП транспорт и автобусен транспорт. Тук виждаме вече схема на самата метростанция. Южните подходи и северни от към ЖП линията. Самата метростанция се пада северно от ЖП линията. Метротрасето започва от съществуващ глух коловоз в метродепо Обеля. Трасето обхваща покрит наземен участък, покрита рампа с три типа конструкция, тунел по открит способ и тунел по милански метод. Метростанцията осъществява връзка с ЖП линията София-Кюстендил и връзка между първи и втори метродиаметър. Строителството на метростанцията се състои в преустройство на съществуващия двуколовоз тунел и изграждането на нови подходи към нея. Конструкцията на метростанцията е подземна стоманобетона с островен перон. Разделянето е на секции с различна технология на изпълнителя. Предвидени са 3 входа с стълбищни рамена, ескалатори и асансьори и един авариен изход. След метростанцията се изгражда тунелен участък за връзка с съществуващия метротунел. Изграждането му налага значителни реконструкции на съществуващия тунелен участък и тяхното разширяване. Изпълнител е Геострой. Общата стойност на поръчката е приблизително 44 милиона лева без ДДС. Водещ към метродепото. Тунелите на първия метроучастък, водещи към метродепото. Самото метродепо може да го видите в отделния ми клип за метродепата на София. Ето и схема на този тунел, водещ към метродепото. Се вижда по-добре на тази схема трасето в общ. Имаме без баластров релсов път. Метроконструкцията е покрита до едно време. Тук се изгражда по открит способ. Новата ЖП спирка и метроконструкцията. Добре се виждат и южния и северния изход. Новата конструкция на метростанцията е нов ляв коловоз. Тук имаме технически помещения. И от тук започва новата конструкция, вливаща се в вече съществуващия се метротунел.
Вече имате представа кое как ще изглежда от схемите. Тук виждаме шлицовата машина. Депонират земната маса. Така, ето как ще изглежда самата метростанция като конструкция. ЖП перона отгоре. Асансьорни клетки. Ескалатори. Това е северно от ЖП трасето, както разбрахме. Така, самата метростанция ще е 104 метра и половина. Островен перон. Това е авариен изход в най-северната част. Технически помещения. Това е частта с озеленяването, където се вижда най-добре от общия поглед отгоре. Има нещо като алея с доста озеленяване отстрани. Ще стане хубаво и приветливо място. Това беше от мен Drone Reporter. Не забравяйте да се абонирате за канала. Ако желаете, може да ме подкрепите в Revolut. До нови срещи!